Здравейте, днес ще направим пранк на нищо подозращата Паленка, която седи ето там в момента. Така, пранка ще бъде да я спънем и тя да падне. Здрасти, Паленка. Здравейте. Я не знам обаче, бе. Чакай да го отворя. Сърцето ми. Разкажете за мен. Ти беше пратната. Хора, това наистина не е хубаво да се прави и ако го правите, не трябва да... Викай бърза помощ, стига снимай! Ено. Здравейте, приятели! Много чека сега да кажем да направим пранк на Тодор. Той е ето там. И нищо не подозира. Сега ще му вземем целия пакет с бомбони. Няма да сме. Давайте! Здравей, Теодоре! Здрасти, Паленка. Ти беше пранкнат! Бомбони. Стига си ме, бе! Бързо! Искам да кажа, че това, което се случва изобщо не е хубаво и не искам да го правите в къщи. Защото това е случка по действителен случай, но не трябва да става... Но не трябва... Охрана!